Месец по-рано приключиха кръстосаните проверки на подадените заявления по схемите и мерките на директните плащания за кампания 2022 година. Това съобщават от пресцентъра на разплащателната агенция към Държавен фонд земеделие. Ревизирани са малко над 1 176 000 земеделски парцела с обща площ от 3 876 000 хектара, които са декларирани в заявленията на близо 58 200 кандидати. В резултат на извършения контрол са констатирани 2574 хектара двойно декларирани площи, заявени от 5680 бенефициенти. Данните показват, че за кампания 2022 година са регистрирани най-ниските нива на застъпване от както преди 15 години. В страната ни се прилагат директните плащания като инструмент от общата селскостопанска политика. Амбицията на Държавен фонд земеделие разплащателна агенция е да сведат до минимум случаите на двойно декларирани площи чрез въвеждане както на нови технологични решения, така и чрез засилена информационна кампания сред земеделските стопани. Информация за установените застъпвания е публикувана в индивидуалния профил на всеки земеделски производител, вписан в системата за електронни услуги на фонда. Данните са въведени в раздел Справки в секция Двойно декларирани площи. Припомняме, че от 2019 година не се налага земеделските стопани да се явяват в областните дирекции на Държавен фонд земеделие за предоставяне на документи за изясняване на принадлежността на двойно декларираните площи. При тяхната обработка служителите на фонда използват данни за регистрираното правно основание, които се предоставят от Министерството на земеделието.